Днес аз играх на един нов от Minecraft, където този път буквално можехме да взимаме магическо мляко от всеки един ютубър. Като това мляко ни даваше различни къстъм айтъми, като някои, например, можеха да спамват метеорити, което сигурно беше доста OP. Други можеха да гърмят всичко и да го превръщат в диаманти, а трети... ще трябва да изгледате клипа, за да разберете. Така че абонирайте се, лайквайте, изгледайте клипа до край. И продължавайте напред с клипа. 3, 2, 1, старт. Окей, тук има малко дърво и също видях, че има село точно до нас. Окей, късмета ни с селата да е ненормален, но както виждате, има още нещо долу в инвентара ни. И това нещо е ютубър бъкета. Сигурно се чуете какво? Също не се чуете, вие знаете от интрото. Значи, днес ще можем да милкваме ютубъри. Това звучи толкова грешно, но както и да е. Ще можем да взимаме млякото на ютубъри, което ще ни дава доста опи предмети, но ако може да щупа това дърво. А, мерси. Тя, нека за начало си крафтнеме малко предмети, един крафтинг тейбл и пръчки. Правя си една кирка и нека събираме камък. Също тук би трябвало. О, хело, тук има чест. Добре, нека просто съберем камък, след това ще видя какво има в честа. То по-нататък ще трябва какво има да търсим диаманти. Реално мисля, че има 5 ютубера, които ще можем да крафтнем и за 2 от тях ни трябва диаманти. Което може би ще бъде малко досадно. Ама, ще видим. Правим си една кирка, лопата и една брадичка за късмет. Така, бам-бам-бам. И сега, нека им какво има в този чест. Малко храна, ако може. О, емералди, окей, емералди също ще ми трябва. Така, взимаме си храна. И тук някъде би трябвало да видим един добър приятел, Айрон Голем. И малки селени, хелло. Така, ти си ми много добър приятел. Затова, нали знаеш, добрите приятели винаги споделят. Ела и ми сподели малко айрон. Така, бам, бам, бам. Аз защо се чувствам нисък ехо? Добре, както и е. Аз просто съм някакъв аутист. Бам, нека го пребием то. Оу, осъзнах защо. Защото ефовито ми е намалено. Така, нека им 4 желязо, 4 желязо си е 4 желязо. Кой ти дава 4 желязо? Така, сега, почти съм сигурен, че вече можем да краснем обаче първото нещо. Толкова бързо, но да. И предлагам направо да го крафтваме. Това ще е първият ютубър. Ютубър се казва Walk.zip. Той е един известен английски ютубър, който ако не се лъжа снима доста, всъщност главно на Майнкрафт. И нека прославяме крафтинг тейбла. Всичко, че ми трябва е, първо правим ето това чудо, чейн. Дори, между другото, дори не знае, че това нещо може да се крафта до сега, до преди да намеря този мод. Така че, слагаме това тук, заобикаляме го с 4 лок дърво и получаваме walk.zip спалнек. Добре, така, просто ще го сложа на земята. Тук, хело, сега, приятелю, всичко, което искаме е млякото ти. Разбираш ли? Не, това звучи толкова грешно. Добре, така, просто ти ще ми дадеш мляко. Мерси. Така, всъщност, да, може и тебе да ни дадеш, така. Сега, като изпия това мляко, би трябвало да получиме или къстъм сила, или къстъм оръжие. Така че, нека просто го изпия. The fuck? Hello? Това меч ли е? Какво трябва да прави? Ако натиснем десен бутон, то спаунва бъв плеери, които ще се бият за нас. Това са бъв плеерите. What? Може ли да пребиете този приятел тук? О, дай, дай! Да, те не правят нищо. Ама, добре. Аре. Бийте коня! Бой по този кон, нали? Ама, вие сте useless. Що така? Добре, как ти е? Има още една сила. Shift плюс 10 мутон за съмънен метеорит. Какво? По дяволе ти трябва да означава това? Чакай малко! Метеорит? Окей, чакай, взимам този крафтинг тейбл и просто ще направя така. Бягай. Виждам ли нещо? What the fuck? Това е огромно! Да, точно така. Да, очаквах това да стане със сигурност. Поне материали, има ли някой друг камък? Не, но виждам желязо. Предполагам, ще вземем желязо. Това беше толкова опнато. Това все още е най-първият ютубър, който можем да крафнем. Представете си какво ще стане нататъка. Само че аз съм ретард. Трябваше да взема малко храна от селото, преди го разруша наполовина. Нека отидем да видим дали случайно има още останала храна. Леле, what the fuck? Добре, тук нека е храна. Ехо, някой да дава храна на мен. Оп, там виждам храна. Имаше точно достатъчно, около 10 хиляди било. Добре, имаме си предостатъчно храна, нека слагаме крафтинг тейбла и да си направим някой друг хляб. Пап,
Ето така, мисля, че толкова е достатъчно. 45 хляб е предостатъчно, сигурно. Тя нека е малко и също къ... Защо има някой, че ще става нощ? Оу, защото май става нощ. Добре, няма проблем, ще дойдем, ще откраднем едно легло. От бедните за богатите, нали? Мерси. И сега, какво е следващото нещо, което ще трябва да крафнем? Тя слагам крафтинг тейбл и нека видим следващия ютубърек, който ще можем да крафнем, или мистер Бистега. Оу, това изглежда скъпо за правене. Но няма да чак толкова трудно. Имаме част от материалите, също можем да крафнем това. Окей, ще ми трябва три вълна. Овца, съжалявам, че ще трябва да го направя. Между другото, това съква. Това е много зле. Единственото хубаво нещо, което прави, е, че спалва метеорит. Ма, това май е достатъчно. Добре, така, искам три бяла вълна. И също. Да, май от тук единственото нещо, което ни трябва е бяла вълна. Обаче, докато няма 5000 моба, аз ще сложа леглото и ще лягна спа. Така, ден, сладък ден, така. Нека видим. Трябва ми още една овца, преди слизам надолу и... Почти съм сигурен, че някъде тук имаше равин. Ого, там има няколко овце със сигурност. Добре, така, нека ще избера една овца. Няма да пребивам всичките. Онче, бонче, щупено пиронче, риба, штука, махай се от тука. Съжалявам. Налай се, пап! Имаме три вълна вече и остава само да намерим някъде пещера. Или всъщност аз ще си направя пещерата. Опа, казах аз ще си направя пещерата. О, хело! Пак направи дупка! Пак направи дупка, но тук няма пещера. Добре, имам идея. Значи, нямаше. Сега не направи пещера, не намерихме пещера, но. Ето сега вече ще намерим. Нали? Всъщност чакай. Пап! Назад! Назад! Това не беше много добра идея! Бягай! Бягай! Не! Добре, намерих пещерата. Почти умрях, но намерих пещерата, която я търсих. Така че всичко е добре за сега. Нали? Надяваме се. Тя. Обаче ще ми трябва да закрия тази лава, защото не искам всичко да става в лава. Добре, май спрях цялата лава за сега. Да, окей, спряхме цялата лава. Сега. Оу, ендърперла! Веро, че имаше ендърмен! О, окей, това помогна доста, това помогна доста. И чакай, what? О, то това преби айрон големите. Те, които съмнвам също са айрон големи, да. Така, ами, нека видим нещо насам. Оу, в момента имаме 5 желазо. Което, 5 желазо си, 5 желазо. Така, слизам надолу. Оу, хелло, приятелю. Да, едно пред кеф си, искаш ли? Поп! Като това продължава още надолу. Добре бе, кои са тия пещери в новите версии? Това е ненормално, акшели. Аха, ти искаш ли да стоиш там? Аз правя един крафтинг тейбъл. Правя си една кирка и също най-важното нещо от всички. От всичко. Трябва да направим най-важното нещо, което е щит. В смисъл, няма как без щит. Аз мога ли по някакъв магически велик начин да сляза надолу? Може би тук. Опа! Само да не падна върху някой от тея да умра. Хелло, крипър, ти си добре. Тя какво ми трябваше? Трябва ми диаманти и злато. Трябва ми и злато. Така, обаче този крипър там не ми харесва как изглежда. Бум! Тя взимам няколко злато да имаме. Сега остават само диамантите. Обаче, трябва да сляза още тук 40 блока надолу. И ти скапа на вещица. Няма ли да усетиш смъртта отблизко? А? Пам! Приди да ме страже! Не, чакай, те ще ме убие. А! Умри! Аре! Ти умри! Разкарай се! Аре! Тя и уикнес ли ми даде? Аз се чудя защо не бия нищо! Умри ме! Така! О, най-сетне! Добре, сега трябва внимавам, защото съм на половин сърце и имам още поизън за 19 секунди! Добре, ами знаете ли какво? Това ме е стресна. Така, сляза от тук надолу. Моля, плиз. Плиз, моля. Така, надолу. И май от тук ще продължавам така. Колко е сейф, изобщо не е сейф, но ще продължавам така. Всеки момент ни свършва поизън на некс хилнем. Знаете ли какво? В случай, ако стане прекалено опасно, си приготвям ендърперлата и директно я хвърлям. Хелло, оу, чувам зомби. Ама аз трябва да тя още надолу. Тя, бам, още един. Бабок! Добре, тя. Тук, чувам зомби. Зомби! Къде си? Зомби! Ехо! Буквално е точно пред мен някъде. Скапано тъпо. Скапан тъп. What? Това е спаунер! Окей, моля да щупа това. Вие сте скапани. Тъпи, зомбита. Знаете ли? Така, ти ще умреш и после ти ще умреш. Аре, пап и бап. Добре бе, спири ме гониш. Ще умра заради теб. Така, хилваме се и чупя спаунера. Аре, няма проблеми, тука има. О, седло, добре. Нещо друго, някой друг диамант. Не виждам никъде диаманти. Аз никъде не виждам диаманти. Добре, продължаваме насам. Ето няма абсолютно нищо. Йей. Добре, тогава насам. Добре. Ето това търсих. Някоя голяма
дебела пещера. Сега тук трябва да има нещо, нали? Трябва да има поне един хубавичък диамант и не малко зомби. Толкова много мразя скапаните малки зомбита. Умри. Хора, дайте лайк на този клип, ако и вие мразите малки зомбита, нали? Също може да ми последете инстаграма. Доста често вече започвам да качвам сторията там. Така че, ако си се може да ме последате. О, и също може да последете този диамант тук. Опа, така, един диамант ли е? Да, добре, знаеш какво, това е предостатъчно за следващия ютубър. Така че, аз съм доволен и ти искаш ли да направиш бум? Просто защото ме мързи да се занимавам с теб. Така, айде сега и вие направете бум. И буп! Тя обаче, откъде се спаднахте вие? Аз буквално минах от тук и нямаше скелети. Така, това е едно крафтинг тейбълче тук. Правя ето така. И осъзнах, че ще трябва да си направя печка. Разкарай се. Там това тук. Вие сте грозни. Дебели. Зомит. Марш. От тук. И нямам кол. Нямам скапан кол. Това е проблемче. Това е много голям проблем. Това е наистина доста голям проблем. Някъде тук случайно да има кол. Някъде назад да има... има диамант, но няма скапан кол. Ехо. Мисля, че кола май беше по-нависоко. Няма стане. Не. Не. Тук някъде ще има кол. Качвам се. Не пука, ще намера. Hello, скелет. И ще ме оставиш на мира, защото аз казах така, нали? Така. Разкарай се. И ето, че тук има кол. Аз казах ли ви, че има кол по-нависок? Добре, така. Едно, две, три, четири. Ого, доста, добре. Hello, Creeper. Аз те оставам на мира и слизам надолу. И почти сме обратно. Hello, зомбита. Искаш ли сега ти да ми... Плътнеш брадвата, а? Аха, тя се щупи, добре. What the fuck? Добре, така, чакай малко. Слагаме да се пече малко желязо. И след това ще трябва да изпечем и златото. И ще можем да крафнем едно от нещата. Оу, и също мога да крафна това. Аз напълно забравих. Знаеш какво? Първо ще крафнем уисп нещото. Искам да разбера, защото веднага мога да го крафна. Така, бам, крафтаме го. И нека видим, слагаме яйцето. Hello, уисп, как си? Добре ли си? Надявам се си добре. Но, взимам това. Имаме уисп милк. Добре, пия го на 3. 1, 2, 3. Какво направи? Оу, what? What? Морфео... Какво? Аз се превърнах в това! Какво по дяволите? Да. Ако става, ако натисна пак десен бутон? Нищо, добре. Ако натисна... What the fuck? Ако натисна shift и десен бутон, нещо става ли? Rain mobs. Искаш ли ми кажеш, че в момента горе валят мобове? Интересно. Много интересно. Добре, обаче той ще ми е малко досаден да ми се вре постоянно в краката, ама... Какво се прави? Така, нека видим, желязото е почти готово. Всъщност то е готово. Слагаме сега и злато. И what the fuck? Колко стрент? Имаме много стрент. Аз имам чувство, че... Чакай. Трябва да пробвам. Искам да видя, мога ли да те лантапна? Ако мога да те лантапна, с кирка. Добре, да, доста бъфнат плеер съм. Опа, what? То свърши ли? Замолко ще е да умра тук, що мъжрото. Добре, значи, ако ни потреба... Веднага, що ми потреба, мога да натисна 10 мутон. И ако натисна... Сега горе валят мобове буквално. Добре, знаете ли какво? Няма да си игра повече това. Като излеземе горе ще го видя. Но в момента трябва да направим още едно такова баб. И съм почти сигурен, че можем да крафтаме още едно яйце. Да. Мистер Бист! Мистер Бист, спалнек. Това вече имам чувство, че ще бъде до някъде опното. Мистер Бист, как си? Искаш ли ми идеш някой друг лев? Аре, 5 лева за късмет. Една баничка да си купа. Аре, ще изпия. 3, 2, 2, 1. Поп! И получихме меч, някакъв меч. Мъни меч. Какви са тези къстъм неща? Това са бахти яките неща, акшели, които са добавени. Добре, какво трябва да прави това? Значи, ако удариме който и да е моб, той ще бъде стъмнат. Окей, нека пром. Аха, да, окей, излизат някакви ефекти около него и стои на едно място. Добре, и what? Това, акшели, всяко едно нещо за сега е толкова опното. Виж, стълваме това. Остава, ако ударим крипър, той ще гръмна ли пак? О да, пак си гърми със сигурност. И след това, като искам първо да ги довърша, правя така и баб. Това дали ще стълва дракона сега, като се замисля. Добре, взимам тази печка, мерси. Взимаме и този крафтинг тейбъл. И аз правям да се качиме горе, защото има две абилитита, които няма как да те саме под земя. И едното нещо е, на меча пише, че ще вали. Валят пари от небето, което ме кара си мисля, че станем милионери. Но в момента сме в пещера, така че малко трудно можем да видим небето, така че нека излизаме. И също това на Уисп меча? Да, ето това, ще валят мобове, това искам да го видя. Дали мобовете ще ни помагат? Или просто ще ни бият? Ако ни бият, това ще е ретарното. Както и е, качвам се нагоре. Оп, така, хелло. Аз буквално съм бъфнат Hero Brain. Изи пизи. Така, сега, обаче, идвам тук, натискам Shift.
И да съм Антон. Оу. Оу. Оу, what the fuck? То просто е безплатна храна. Ааа, разбирам. Окей, добре, сега нека видим какво правят парите. Да. Емералден блок, мерси. Диаманти? Може ли? То само емералди ли? Аре, някой друг диамант. What? То дропва яйта ми. Това ще ме нацепи малко. Окей, нека станем фул айран набързо. Аз няма да го откажа, между другото. Тя. Обувки. Сега става само някоя брадвичка. Оп, меч. Също, дали, не че ми трябва много меч, ама. Това е пак е доста найс. Кирка. Добре. Има и диаманти! Три диаманта. Окей, още нещо. Случайно. О, диамантът на броня закон. Не, това по-скоро стане на дебеля. На мен не ми трябва. Окей, мисля, че взехме доста неща и съм почисирен. Вече имаме толкова много неща, че... Не, всъщност, трябва ми още един диамант. Трябва ми от някъде диаманти. Да валят диаманти! Наспамих го няколко пъти. Това може и може би няма да бъде много добро. Че ни е, но... Нека видим някой друг диамант. Ти скелет. Искаш ли се разкараш? One tap on тескофа за Бокук. Взеш ли се? Обсидиан? Окей. Още обсидиан. Буквално ние можем да направим вече портал за недра. О, тук има още диаманти. Добре, знаете ли какво? Имаме 5 диаманта. Това вече е достатъчно. И не мисля, че ми трябват някакви опнати предмети. Затова ще се отдръпна за малко. Искам набързо да стане ден, защото изобщо не ми се занимава с мобове. И след това е време да крафтаме, почти съм сигурен, последното яйце, след което остава да превъртим играта. Тя вече е ден и този малко ме дразни. Разкари се. Молец, бъди добър, Hero Brain. Там крафтинг тейбъл на земята. И нека видим, първо крафтаме естествено ето това чудо от един чейн и нека видим това крафти спалнек. Добре, слагаме го тук и също искам да я... Има ли... Има и Dream спалнек. Окей, не сме крафтали абсолютно всичко. Има и Dream спалнек, споко. Това не е края. Така, слагаме крафти спалнега и... О, хело, ти си диамантен приятел. Това означава, че най-вероятно ще си милионер, нали? Не бягай. Я, взимам те. Крафти мил. Окей. Make it rain diamonds. Искаш да ми кажеш, че ще валя диаманти. Веднага ще го изпия и също ще мога да превръщам всичко в диаманти. Какво стана? Какво подявали ти стана? Не ми махна айтъмите, обаче. Просто гръмнах. Ехо! Няколко диаманта има тук. Аха, 32 диаманта ни блока, разбирам. Добре, и диамантен меч. Click to shoot diamond laser. Да, този diamond laser много ми помага, знаеш ли? Така, аз ще активирам това за всеки случай. Добре, и също мога да направя да валят още диамантени блокове. О, хело! Чей, то означава ли, че ще валят и някакви опи предмети? Както с миналото? Ако валят някакви енчантнати... Енчантнати предмети! Аз съм Ванга. Хора, безплатно може да ми викате Ванга Фокс. В смисъл, напълно безплатно ви позволявам да ми викате Ванга Фокс. Разбирате ли? Толкова съм добър. Тя... О, това е малко шитави енчанти, но пак са енчанти. Добре, това става. О, what the fuck? Така, нека вземе. Fire Protection 2. Става. Ако има още някакви Dynant Legging-и. Това повече ми харесва. Добре. Ако има и кирка. What? Каква е кирката? Efficiency Pattern Breaking 3 Silk Touch. Silk Touch не чак толкова много, ама останалото. What? Мерси. Това е толкова опнато. Подявалите. Така и... Опа, нека пак се правим в Hero Brain, за да знаем, че няма да взимам демидж. Някаква каска. Става? Добре, вече сме Full Diamond. Меч ще бъде ли по-хубав? Защо смайт? Може да ми дадеш Sharpness 5, например. Няма се оплача. Оп, тази кирка е Fortune 3. Добре, това повече ми харесва. Добре, единственото нещо, което искам да намеря е по-хубав меч, ако може. Защо, за какво ми е по-хубав меч, като се замисля? Аз имам това. Аз имам ето тези неща. Бап, да. Не мисля, че ми трябва. Знаете ли какво? Остана само още едно нещо. Мога да крафна и, ако не се лъжа, Dream нещото. Но, ще остава след малко. Искам първо да влезем в недра. Нека намерим нещата и след като излезем от недра вече ще крафна и Dream Mega. Пап, пап. И от тук правим така. Бум-бум-бум. Тя откъде мога да взема запалка? Нещо с което да запаля портала някъде? Добре, знаете ли какво? Нека сложим това. Да стана малко бързичък. И да се опитаме да намерим някъде флинт. Та огромна дупка няма... Буквално не виждам флинт никъде. Е тук вече няма как да няма флинт. Оп. Ето, чупим едно гравел и веднага би трябва да получа флинт. Мерси. Идваме тук, набързо си правя запалка. И мисля, че остава само още едно нещо. Запаляме това. И аз ще се опитам. Ще се опитам да потегля. Пап, айде. Good and bye от мене.
Ако може да мина през портала. Кя, хело! Естествено, аз ще получа възможно най-великия спаун, който може да ни даде. Така, нека просто лека полека да мърдам, да отивам на някъде всъщност. Я да се огледам, прият тръгна. Чайно тук да има някой фортрес, нещо башен. Не, освен ако не съм сляп. Сега най-важното нещо тук в недъра ще бъде да не се махне Херобрайн формата ми. Защото ако се махне Херобрайн формата ми, аз съм леко мъртъв. Аз съм леко много мъртъв. Да, ето сега ще я да съм мъртъв. Изход от този малумен байом. Мерси, мерси. Най-сетне. Ааа! Добре, ще се пула. Мога ли да летя? Нямаше да откажа малко летене. Те въпросът е, кога ще намерим Фортрес или Бащан? Колко е яко обаче, като си тичам просто е така. И тичаме, тичаме, тичаме натам. Ако меча ми имаш поне лутинг, нямаше да бъде зле. Най-сетне! Добре, окей. Така, намерихме Фортрес. Сега предпочита първо Бащан, ама айде и това става. Тя бам. И... качваме се нагоре, лека полека с моите супер джампове. Пап. Тя... и нека намерим. Ейнхуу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 уu Добре. Аз малко се садам вече. Хелоу, здрасти, тук съм! С Херобрайн формата ми, която малко ме дразни, но няма проблеми. Така, вече имаме един Blaze Rod. Ти ще ми дадеш втория, нали? Трънки. Добре, ти ще ми дадеш втория, нали? Пап. О, да, даде го. И то падна в хова, нали? А не, взе го. Добре, два Blaze Rod-а. Оле, мале, скапан Херобрайн. Колко ме дразниш? Тук има втори спаунер. Случайно тук да спаунер, приятел. О, да, да, да. Тя ти умираш и ти умираш. И аз не получавам нищо. Добре, тогава ти. Ти умираш. И не получавам нищо. Хело, ти умираш, мерси, и три блейзерда вече. И what? Аз съм стънал някой там? Ехо? О, хело, как съм те стънал? Чей, мистер Бис, да, мистер Бис меча стънваше. Ще тън стънна споко. Аз съм добър приятел. Охо. Тя, вие ще бъдете ли така добри? Аре, да умреш, бам. И да ми дадеш този блейзерд. Тя и ти, ако може. Да, дали? Охо. Охо! Добре, 5 близо! Доближаваме се, трябва ми още 2. Така, виждам, че тук има приятели, затова ти ще ми дадеш близо и вие ще се разкарате. Ядах, ще се разкарате! О, what? Дропна глава? Аха, да, аз не съм леки. Естествено. Добре. Така, сега и ти, ако и ти ми дадеш близо, ти тръм. Да, окей. Точно това е всичко, което исках. Имаме 7 близо рода и... скапана, тъпа, олигофренска игра. Добре, нагоре. Бам. Аре. Бам. Аре! Добре, сега скачам там! Тръгвам на обратната посока. Не, всъщност там дойдох. Добре, насам. И просто потеглям натам. Сега всичко, което остава е вие да не ме биете. И ти ако може да ми дадеш ендерперла, трънки и половина. Ти да ми дадеш ендерперла. Да, окей, две ендерперли. Трябва ми само още 13. Ооо, добре, окей, намерихме и баща най-сетне. Така, сега просто, ако може да вляза, ето тук, хелло. Сега, Dozer the Days, ето го! Добре, сега, кажи ми, че това е адекватен башчан. Кажи ми, че това е адекватен башчан, молете се! Така, кажи ми, че е това, което си мисля. О да, о да, точно това е! Добре, така, аз обаче, идвам ето така, ти му сте и намира. Чули ме? Чули ме, скапан тъп? Така, аз просто, идвам насам, чупя това тук, бам, и ето така! Виж, нищо грешно не правя. Просто ви крада златото. Толкова лоши неща ли правя? Тя, нека подкрадне, можете малко злато. Вие идвате ли? Или? Тя, оп. Още злато. Ехо, приятели. О, най-сетне. Ето ги моите приятели. Виж, злато за теб. А още някой? А още някой? О, ендърпели! Имаме 4 ендърпели, найс. Охо, дойде още някой. Така, споко. Охо, идват още. Ето и злато, аз подарявам на всички злато за новата година. Имаме 6 ендърпели. Аз съм някакъв господ. 10 ендърпели, айде да ми дадете още един-два пъти. И аз съм готов да се тръгвам вече. Нека скача нагоре, там може да има още дропове. Охо, охо, дали? Дали? Дали има още дропове, чува се. Така, обаче набързо ще направя така, за вие приятели не идвате. Докато тези ми дадат ендърперлите, аз си почакам. Аре, о, точно ще я да кажа, дайте ендърперли. Добре, още веднъж, трат ми 15 и ви казвам чао, оставам ви всичкото, зато спускам ви на свобода и си тръгвам. Разбирате ли как работи? Даже, чайте, а още от сега ще си направя портала, да видите, че не лъжа никога. Така, бам.
Даваме обсидиан, ето така. Вижте, всичко е готово. Единственото нещо, което става, е вие да ме пуснете да си тръгна. За което ми трябват 3 ендер перли. О, мерси! Ама това са две. Добре, знаеш какво? Айде, ще бъда добър. Пускам ви на свобода и си тръгвам. Чао, чао! О, мерси за ендер перлите! Ти си много добър приятел! Буквално точно като си тръгвам и ги фърли. И аз имам 16 ендер перли. Изи пизи. Така, къде сме? Имам идея как да излезем навън. Значи имам много добра идея. За което обаче, ще трябва съм сигурен, че не мога да умра. И нека просто направим ето така. Спалнах няколко метеорита. Това може да бъде много фатално. В момента съм на 4 височина. Така, може ли още метеорити? Бам. Спалнах няколко. Аз ще оцеля ли? Оу! Мисля, че паднаха. Какво? Удява ли те? Още метеорити? Окей. Ехо! Метеорити! Да! Май се спалнаха! Мисля, че успях да ги спална. What the fuck? Окей, добре. Херобрайн се качва нагоре. Няма проблеми. Херобрайн Стив, нацепен приятел. Нагоре. Направих лека дупка във водата. Няма проблеми. Просто някой друг метеорит трябваше да удари. И да. Сега стана само едно нещо. Правим така. Бам. И правим 7 Eye of Ender-а. Пърлям един. И отиваме натам. Само ако може да си получа офендера, мерси. Добре, сега пап и да се лети. Ще бъде ли по-бърз вода? Не, трънки пуя. Явно ще трябва да правим лодка. Така, слагаме лодката и да се пътува напред. Айде, пробвам пак. О, what? Окей. Връщаме се назад. И това се щупи. Добре бе, още колко назад е? Аха. Да, разбирам. Разбирам, още натам. Толкова ли съм скапан? Тъп. И съм ходил към една посока. А, взе го, чай малко. Скачам надолу. Тя, нека използвам отново това. Буп. Опа. Леко пуснах да валят отново диаманти. Съжалявам. Малко се извинявам. Добре, хвърлям отново тук. Най-сетне! Добре. Тя, сега въпросът е колко съм изпуснал отново. Полагаме някъде тук. Добре, окей. Мисля, че вече знам горе-долу къде е. Така че направо дай ми това. Дай ми това! Ехо! Мерси! Тя. И нека слизаме надолу ето тук. Аха. Да, той е подводен равин, естествено. Как няма да бъде? What the fuck? Остат тука? Оу! Окей. Hello, Stronghold. Аз директно влизам ето тук. Ако може... Не! Не ти се шегуваш! Какъв е скапаният шанс? What? Окей. Добре, аз изобщо не се оплача. Тя обаче, нека ги лантапам, ако може. И те да те лантапна. Всяка една скапа на мишка да я лантапна. Добре, тя. И има едно око сложно вече, така че права така. Трат ми още едно, две, три, четири, пет, шест. Но, преди това ще трябва пак да се кача догоре, защото аз съм ретард и не взех дърво. Така, хелло. Аз леко трябва да се скача нагоре. Така, отново сме горе. Трябва ми един крафтинг тейбъл, мерси. Слизам отново надолу. Връщаме се, ето тук. И всичко, което остава е да направим Dream млякото, което не съм сигурен колко ще е добро. Сега ще видим правето така, 4 емералда и сме готови. Добре, така, пап, имаме Dream яйцето. Слагам го тук, слагаме ютубър нещото. О, Dream, как си? Hello, не съм те виждал никога. Сега ще запознаем 3, 2, 1, пап. Аре, ехо, Dream, искам ти млякото. Опа, добре, много интересно. Click to stop time. Тук ще спрях времето. What? Ехо? Аз ли само съм объркан вече? Добре, чайте, сега като влеземе в Ender ще видим какво точно прави това. Така, нека крафнеме всичко. И съм почти сигурен, че това е абсолютно всичко, което ни трябва. Дап, влизам вътре. Хелоу, ползвам този став. Така, хелоу. И нека видим. О не. Аз майк забързах всичко току-що. Добре, чай, натискам 10 бутон. What? Това май буквално наистина спира времето. Спири от това да се мърда за няколко секунди. Ако задържа 10 модон. О, what? What? Какво е това? Shift плюс клик to use speed ability. О, май ми дава супер спид. Да, със сигурност. При малко бях бърз, но не бях чак толкова бърз. Качвам се нагоре. Пап, така. Оп, hello. И ако може да гръмна това, като просто праскок. Не! Както е? Hello. И гърмим това. И сега скок.
Добре. Това ще бъде сравнително лесно. Ако всеки път успявам да нацеля скока. Скок! Изи. Така. И скок. Добре. Толкова лесно. Hello. Пап. След което... Ето тук ще бъде трудно. Скок! Добре. И бап! Малко паднах. И следващо. Не, това няма да се получи. Преклено беше далече. Така. Hello. Чука това. И остава. Това тук. Чакай малко. Леле, за малко ще го добра. А, може ли да активирам Херобрайн мола? Мерси. При умра. Така, бап. И не. Мисля, че останаха само още две. Да. Окей. Така, чупиме предпоследното. И остана само това там. Скок! Драконе! Вече е твой ред. Остана само ти. Осъзнаваш ли го? Нека спра времето, ако може. Не. Аре. Драконче, ела тук. Ела по-надолу, искам да те удрам. Аре, ще гръмна с това. Разбираш ли? Мога да те гръмна, ако искам след това. Аре, драконе. Пап. Буквално аз превръщам всичко в диаманти всъщност. Аз дори не знах, че това работи така. Можех да гръмна всичко толкова по-лесно. О, о, драконе. О, драконе. Хе. Така, чакам те споко. Аз обаче си погърмя таларите тук. Е така, да има малко диаманти. Подарявам малко диаманти на Енда. О, май пържаш. О, май пържаш. Окей, добре. Аз обаче, скоча така. Не, мога ли те удара във въздуха? А? Не, няма стане. Добре. Така, аз. Право да правя то така. О, о. Добре, драконе, какво си тръгваш, бе? Ей! Да, почти нищо не ти наби. Добре, знаеш какво следващия път? Първо ще използвам стрента. Първо ще използвам стрента. Е, лами, пържи още веднъж и това ще ти бъде последния пърж. Кефе, как просто с това обаче си разрушавам таларите, както си поискам. Това е подявалите обсилени, въпреки това го лантапвам. О, драконче, аз гледам, че ти искаш да пържеш, така ли? А? А? Искаш да пържеш? А? Добре, окей. Опа. Не! Аз го стъннах във въздуха! А, това е проблем. Чай, free the end? Аз го убих? Кво? Току-що убих дракона! Ама той стъмна във въздуха завинаги! Ама... Ама... А, ето! Ансъмна го. What? Добре. Окей, това беше доста як мод. И знаете ли какво? Хора, абонирайте се, лайквайте. Нека се опитаме да стигнем 7000 лайка на този клип. Вярвам, че е възможно. Като също, пак ще ми напомня, може да ми последете инстаграма. Линк с него има долу в описанието. А сега, аз правям просто... Не себе си. Не себе си. Както и да е, хора, абонирайте се, лайквайте и от мен. Чао, чао.